Министерство на електронното управление ще работи за създаване на дигитално досие, забележете, за всяка кола в България. В бъдещия регистр ще има пълната информация за автомобила, като например технически преглед, ремонти, данни за километража, за страховки и други. Част от доводите са, че това досие ще предостави пълна информация за състоянието на колите и възможност за потребителите да направят информиран избор при покупката. Как посрещат идеята обаче от автосервизите? Отиваме сега с този въпрос към Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте, аз съм заедно с Васил Новоселски, който е автомобилен експерт и управител на автокомплекс. Господин Новоселски, как ви се струва на вас това досие и доколко е възможно да се случи в най-добрия му вид, който си представяме? Това е нещо прекрасно, създаването на такова досие, но както всички така неща, които уреждаме в милата ни родина, съм малко скептичен. Затова, защото това е един широк обхват от информация, която трябва да се събере и която съответно да даде съвсем правдива и точна, обективна информация за купувачите, които преследват автомобилите втора употреба. Основно автомобилите втора употреба. Защо сте скептичен? Затова, защото се правиха редица опити по отношение на сервизирането на автомобили, по отношение на класификацията на автомобилните сервизи, по отношение на много промени с закона за пътищата. И всички онези, които дълги години се занимаваме с автомобилна дейност и в автомобилния бранш, виждаме колко трудно стават нещата, колко трудно се случват наистина така, че да бъдат в помощ на автомобилистите. В асоциацията на вносителите на автомобили много неща се направиха и са доста сполучливи. Имам предвид и годишните технически прегледи, класификацията на автомобилите, до 4 в България и до 6 в Европа, които се случват. По отношение на застраховането, следенето на застраховките и така нататък. Но тази информация може да се получи в нашата страна при положение, че автомобила се движи тук и отивайки на годишен технически преглед, всички тези данни се събират лесно. Кое ще е трудното обаче при това досие? Да се събере цялата тази информация и да се постави в това досие или... Да. Културата в сервизите да пишат в досието ли? Значи, вие нахвърляхте няколко въпроса и аз бих казал, че съвкупно всичко това е трудно, събираемо, затова, защото това все пак е интелектуален труд на някой, който трябва да си го даде безвъзмездно, евентуално. Електронното досие или електронната книжка не е нещо ново. Това е доста развито и повече от 10-15 години се практикува в Европа. Ние от 7-8 години също имаме възможност на нашите марки да ползваме такова електронно досие и определено ви казвам, че при някои автомобили, които идват за сервизиране, наблюдаваме, че преминаването през официални сервизи е много малко и тогава нишката се губи. А след като нямаме началото на обслужванията и на евентуално описание на всички видове ремонти, които са извършвани, това значи, че и ако създадем досие в България, то няма да бъде точно. Километрите също няма да бъдат точни. Сега в годишните технически прегледи ние засичаме километражи, снимаме километражите и от година на година бихме могли да го видим всичкото това. И затова казвам, някои неща са лесни, но някои неща не са чак толкова лесни, тъй като информацията трудно ще се събира. Звучи... Има предложение. Има добре. Предложение. Времето вече ни притиска. Звучи добре, но звучи все още сложно за случване това досие. Надяваме се в крайна сметка наистина опасенията, които сподели господин Новоселски, да се вземат предвид и досието в крайна сметка да заработи в най-добрия му вид.